Здравейте хора, аз съм Ради от Gameplayer 2000 и това е Need for Speed Underground 2, сезон 1, епизод 4 и продължаваме поредицата. Извинете, ако ви лагва. Отново снимам. Това ми става нещо като хоби на Need for Speed да снимам. Първи сезон няма да е дълъг, сигурно около 8-9 епизода ще бъде. Не знам, ще видим. Аз снимам с около 30 фрейма. Това се случва в момента. Този епизод не знам дали ще бъде чак 7-8 минути, но 6 минути някакво ще бъде може или нещо подобно. Защото просто абсолютно нямам никакво време да снимам, да обработвам. Имам много работа, но се намира някакъв половин час, в който да снимам и да обработвам епизода. Малко дрифт сега правим. Съжалявам, ако ви е скучно само това каране и играта, просто нямам време да снимам състезания или нещо подобно. Просто зареждам играта и се започвам. Надявам се да ме разберете. Няма за какво да говорим. Просто съм много разочарован на другите в групата Тони и Пепи. Абсолютно никой не снима, не качва. Аз съм паралелно на активен. Всеки ден качвам епизоди на каквото и да е, но най-вече са на Need for Speed. Добър дръж, малко се блъснахме след това. И ще покарам още малко и ще завърша епизода, няма да е много дълъг. Добър дръж, тук се получи сега. О, тези как се блъснаха. Доста идиотски начин. Ами да, нека да завършим епизода. Защото имаме малко информация за вас. Сега идем да паркираме.
Искам да ви кажа, днес ще инсталирам Pro Evolution Soccer или накратко PES 2013 и ако успея да инсталирам Blue мода, защото аз не съм много добър, може би ще снимам на Master Liga ще ви с кой отбор, може би с Ливърпул, не знам. Но това беше Need for Speed Underground епизод 4 от сезон 1. Това бях аз, Радиото Геймплеер 2000, така че до скоро.